Надежда за по-добро лечение на над 70 заболявания дават експериментални терапии с стволови клетки. Увеличават се възможностите за лечение на чернодробни увреждания, диабет и исхемичен мозъчен инсулт. Това съобщиха днес пред български лекари двама от най-известните изследователи в тази област – професор Колик Макгъкин и доктор Нико Форас. Те са създали от стволови клетки мини черен дроб и подобие на нервно-мозъчна тъкан. Двамата учени ползват не само клетки, изолирани от кръвта на пъпната връв, което е по-масовият вариант, а и клетки от самата пъпна връв. От стволови клетки те са отгледали чернодробна тъкан в специални биогенератори, които се въртят по определен начин и зададена скорост. Така за 5 дни от стволовите клетки е създаден тъй наречения мини черен дроб. Прилагани са за спасяване на деца с тежки интоксикации след прием на много лекарства. За по-масово лечение най-рано стволовите клетки ще се ползват при деца с болести вследствие на кислородна недостатъчност при раждането и мозъчна исхемия. Организмът на децата поначало има способността по-бързо да регенерира и когато се подсили с стволови клетки, този процес се ускорява още повече. В Съединените щати вече са лекувани 23 деца с диабет в рамките на проучване, наблюдавано от американското правителство. Използвани са техни собствени стволови клетки от запазена пъпна връв. Има ли шанс за такова лечение при хора, които нямат съхранени свои собствени стволови клетки? За хора като мен и вас, които нямат съхранена в банка пъпна връв, може да се ползва собствен костен мозък или масна тъкан, в която също има стволови клетки, макар и доста по-малко. Учените са експериментирали с пациенти в Хюстън, на които са били поставени стволови клетки в мозъчните участъци, които са оставали дълго без кислород при катастрофи. Оказало се, че тези участъци се възстановяват много по-бързо. Подобни са резултатите при исхемични мозъчни инсулти. Надеждата е, че занапред от стволови клетки ще може да се отглежда нова мозъчна тъкан.